Здравейте на всички! Днес сме сряда, 25 февруари 2026 година. Групата пуснах сигнал на валутна двойка Паунд канадец, като това е втори сигнал за тази седмица срещу канадеца. Като вчера имахме сигнал на евро канадец, отново покупка. Днеска също е покупка. Днес сигнал е Паунд канадец, покупка от цена 1,8501. Сигнала го пуснах в 2 часа и 36 минути в групата, като в момента цената е направила 10 пипса в нашата посока. Този сигнал е, така изглежда анализа на сигнала, който ви пуснах малко по-рано в групата. Този сигнал отново е по моята стратегия по алигатор на Бил Уилямс. Използвам алигатор на Бил Уилямс от много години, може би вече 13-14 години. Като тази стратегия по алигатор на Бил Уилямс, заедно с фрактали на Бил Уилямс и проекцията на Фибоначи, тази стратегия няма да говоря за нея, няма да ви я разказвам тук. Съответно, съм започнал да подготвям менторска програма, в която всеки един от вас може да се включи, който иска да се научи как да прави технически анализ на валутни двойки и не само на валутни двойки, на акции, на крипто. Който иска да се научи на технически анализ, може да се свържи с мен, като тази стратегия ще бъде черешката на тортата в обучението, в този менторинг с мен, тази менторска програма, която смятам да е 9 месеца дълга, 3 месеца индивидуално с мен, следващите 3 месеца в група, няколко човека с мен и после 3 месеца поддръжка, като в тези като обучението ще бъде по 1 час в седмицата, всяка седмица. Разбира се, до изчерпване на въпросите може да не е 1 час, може да е час и половина. Планирал съм го за 1 час, но може да бъде и час.